За децата всичко е игра. В този екотеатър те научават един от най-важните уроци – как да пазят природата и да се грижат за нейните обитатели. А вероятно няма по-подходящо място за опазване на дивата природа от Зеленото училище. Детската природна академия Озана е място, където мълчуганите могат да се докоснат до природата. Там, чрез занимателни игри и разходки из горските пътеки, те трупат впечатления и опит. А поляните и вековните букови гори край Озана, част от природен парк Българка, са подходящи за целта. Над Озана се извисява връх Изполин и във всички посоки тръгват пътеки за разходки. Тук започва и Национален парк Централен Балкан. Преди обаче да дойдат децата, в Озана пристигат доброволците. Тъкмо те ще подготвят игрите, ще почистят пътеките и ще измислят задачи за хлапетата. Александър Маринов, Санчо, е един от най-запалените доброволци. Тук се занимаваме вече с направата на един така наречен хотел за насекоми, който представлява една дървена конструкция с всякакви естествени материали и дупчици, да речем пробити с бургия дупки в парче дърво. Като идеята на този хотел за насекоми е да предостави място, на което най-разнообразни видове безгръбначни могат да се размножават. Много от тях са полезни за опрашването на растенията и всякакви подобни неща. И ние го правим от една страна като конкретен принос към въпросните насекоми, а от друга страна като демонстрационно средство за децата, които ще идват тук, да им покажем, че грижата за природата може да бъде и за най-дребните нейни представители. Екологичните организации разчитат на доброволците и се нуждаят както от хора за конкретна задача, така и от такива, които могат да бъдат на линия и да се отзоват при нужда. Търсят се съмишленици с най-различен опит и умения, обединени от любовта си към природата. Преводачи, дизайнери, артисти, куриери. И такива има. Само в пощенския списък на коалиция „За да остане природа в България“ участват над 800 човека. Предпочитам да доброволствам към проекти и различни дейности, които са свързани с природозащита и екологично образование. Защото наистина, ако примерно ние не изчистим високите части на планините, няма кой да свали целия боклук отгоре. И това са важни неща, които остават след нас. Сега в момента оправяме една пътека, която ще се ползва от деца по време на детска лятна академия Озана. Тук много деца ще минават, ще се обучават, ще научават повече за природата, за района, ще се забавляват най-вече и надяваме се да израснат по-активни граждани и по-образовани. Доброволчеството само по себе си въплъщава точно тази идея там. Единствената награда, която ти получаваш, е собственото удовлетворение и това, че се чувстваш полезен за дадената задача, за дадената мисия или за дадената цел. Диана Павлова и Петър Тодоров помагат в приготовленията за детската академия. Едно от средищата на природолюбители са откритите лекции върху теми в областта на биоразнообразието, които се провеждат всяка сряда в Биологическия факултет на Софийския университет. А сред присъстващите има не само доброволци и студенти, но и хора с траен интерес към дивата природа. Често те участват в различни акции – от косене на ливади до преброяване на птици и мониторинг на диви животни. Така се изгражда работещ модел за създаване на ново поколение природозащитници. Допълнителен стимул за изучаващите природни специалности са ежегодните конкурси за финансиране на дипломни работи, свързани с биоразнообразието. Проектът на Габриела Петрова е един от подкрепените през 2015 година. В момента уча в Софийския университет в магистърска степен ботаника. Дипломната ми работа е на тема растително биоразнообразие в защитена местност Алдомировско блато. В периферията на блатото
събрах различни видове растения. Някой от тях, по-интересен вид, който видях, беше обикновената мехурка. Това е насекомоядно растение, цъфти в жълти цветове. Има мехурчета, от които изпуска сладникава течност, чрез която привлича насекоми. Живеем в страна, която е изключително богата на растително биоразнообразие и реших, че искам да познавам растителността, да знам за какво може да се използва, да познавам лечебните растения, как мога да ги използвам. Чрез стипендиите студентите получават подкрепа не само за теренни проучвания и научна литература, но и шанс да се реализират успешно като природозащитници. Йорданка Динева е изминала целия път. От дете запалено по планините до активен природозащитник и двигател на коалиция, за да остане природа в България. Най-ценното на коалицията е именно това, че успява да обедини експертите с гражданите и те да работят съвместно за опазването на природата. Като това е изключително важно, защото гражданите помагат за наистина свежи идеи и нов ентусиазъм в различните кампании, а експертите ни помагат на гражданите да опознаят по-добре законодателството и да знаят какви стъпки могат те като граждани да предприемат, за да опазят, примерно, любимото си място. Любимото място на Александър Дунчев са вековните гори в Централен Балкан. Той е пример за млад природозащитник. Посещавал е откритите лекции в биологическия факултет, има финансирана дипломна работа за горите и е сред най-активните в коалиция за да остане природа в България, както и един от най-добрите експерти по гори в страната. Буковите гори са изключително важни за опазването на водите в България и трябва да се има предвид, че едно буково дърво може да достигне възраст 300-400 години, което е примерно диаметър около 1,5 – 2 а едно дърво от около 70-80 см със сигурност вече е на 150 години. Такива голями дървета с диаметър почти метър или повече можем вече да видим единствено в стари вековни недостъпни гори. За съжаление, част от вековните гори на България се изсичат в момента, тъй като те представляват много интересен икономически ресурс. Вековните букови гори са изключително важни, защото това са последните кътчета дива природа, която се съхранява като Ноев ковчег, последното биологично разнообразие, свързано с най-старите гори. Човекът и природата са свързани, но понякога са нужни много усилия, за да запазим тази връзка. Да спрем унищожаването на защитените територии, бетонирането на реки, изтребването на видове, пресушаването на водопади. Може би едва когато научим децата, че старите дървета, ливади и пасища в Балкана са важни, защото са дом на редки растения и животни, а запазената природа означава чиста храна и вода, ще сме спокойни, че ще остане природа в България.